и в какво техническо състояние са енергийните мощности на страната. Това ще научим сега от експерта по енергийна инфраструктура, инженер Димитър Белелиев. Здравейте и добре дошли в Добро утро на вас и на вашите зрители. Край на миналата седмица износът на ток беше спрян за пореден път в рамките на няколко седмици. Предишния път поводът беше стачката в Мини Марица изток. Доколко притеснителен е този факт? Какъв е вашия коментар? Не е добре това, че се спира износа на електрическа енергия, но в случая въпросът е по-скоро форс-мажорен, отколкото технически грешка в системата. Тези студове увеличиха рекордно потреблението на електрическа енергия в България, нещо, което трудно може да се предвиди в дългосрочен план. Естествено, предишното спиране беше с обективен характер. Тогава стачката, която беше в Мини Марица изток, доведе до превантивно ограничаване на вноса, на износа на електроенергия, а в момента той беше изцяло спрял, за да може да се подсигури вътрешното потребление. Основната причина беше замръзването, ако така може да го кажем, на мощностите в Гълъбово сега. Точно така, да. Това е свързано с технологията на изгаряне на въглищата. Просто при такава ниска температура комплекс с висока влажност води до замръзване на въглищата. Това очаквано явление ли е или би могло чрез техническо подсигуряване да се избегне една такава ситуация? По-скоро би могло да се избегне това нещо, но аз пак казах, в случая се натрупаха комплект от неблагоприятни фактори, които доведаха до това нещо. Не е обичайно явление. ТЕЦ АЕС Гълъбово е може би най-модерния, не може би, а най-модерния в България, проектиран по всички европейски екологични норми и това, което се случи с него, не е обичайно. Какво точно се случи? Замръзна въглищата и не могат да се изгарят в котела, което намалява мощността на турбините, не могат да работят на пълна мощност. Вие ми казахте от 670 на 400. Да, в момента даже е по-ниско, към 200 мегаватта. Добре, кога може да бъде възобновен износа според в момента, в който се възстанови нормалната работа на централата, аз мисля, че това е решение на диспетчера в енергосистемния оператор. Той преценява доколко системата на електропроизводство в България позволява износа на електрическа енергия. Министър Трайков каза до ден-два, обаче мина този срок. Може ли чрез повишен капацитет на други централи да бъде компенсиран този недостиг от Гълъбово? Не, няма резерва в системата. Това е причината за спиране. Ако имаше резерва в системата, тогава е възможно това нещо. В момента резерв не съществува. Какви рискове крие това спиране по отношение на търговията на България с ток? Директни загуби за производител и за преносната система, тъй като това са пари, които ние иначе биха влезнали в икономиката на България, респективно в неки дружествата, които произвеждат електрическа енергия. Има ли риск да плащаме някакви неустойки, ако твърде дълго продължи този период? Не, тъй като това е форс-мажор. И при форс-мажор няма неустойки. По ваше наблюдение, появиха ли се слабости в електропреносната мрежа след тежките снеговалежи? Не, напротив. Аз бих казал, че това, което ние видяхме в електропреносните мрежи, спиране на тока поради свръхнатоварване на мрежата нямаше. Имаше спиране на тока единствено и само свързано с падане на стълбове, с неща свързани с снегонатрупване и така нататък, което показва, че системата, енергопреносната система на България е в едно добро, бих казал, техническо състояние. Такива неща като падане на електропреносни стълбове са нещо, което в цял свят води до спиране на енергията. Това е една добра новина, която ни съобщавате в момента. Достатъчно ли са обаче инвестициите, които правят електроразпределителните дружества? Откъде идват техните ресурси за инвестиции? Имате ли наблюдение? Винаги има какво ще се желае като инвестиция и то най-вече в намаляване загубите на електроразпределителните дружества, тъй като това е нещото, заради което те бяха и направен на време приватизацията. Една от основните задачи
беше да се намалят загубите в системата. Доколкото знам, тази година повечето от дружествата са одобрили сериозни инвестиционни програми и предполагам тук, че до 2-3 години загубите ще достигнат едни по-ниски стойности. Какви са към момента процентите на загубите? Доколкото знам, са към 30%. 30% загуби. И това е заради старата мрежа? Не само заради старата мрежа. Честно казано, тук в загубите се включват и една така типично балканска черта, именно неправомерно ползване на ток. Или казано с прости думи, кражба на ток. Нещо, което има така, доста голем процент от загубата всъщност е чиста кражба на ток. Имате ли представа какъв е точно процента на кражба? Не работя в тези служби. Нямам представа, но е голям процент. Може би половината от загубите всъщност са чиста кражба. Има ли ефективни механизми за контрол? Дистанционното отчитане е най-добрият механизъм. Това е една много скъпа инвестиция. Електроразпределителните дружества с предимство, естествено на по-големите консуматори слагат дистанционно отчитане и това веднага се вижда как се увеличават се по-скоро сметките за ток при горе-долу една и съща работа. Но общо взето това е менталитет, който пречи като цяло на развитието на държавата, тъй като кражбата не е хубаво нещо. Колко би струвало да се приложи това дистанционно отчитане масово в България? Трудно ми е да кажа, но действително става въпрос за сериозни инвестиции. Да. Тъй като стана дума за състоянието на електропреносната мрежа, за дейността на разпределителните дружества, как се отрази на пазара промените, на които станахме свидетели в средата, в края на миналата година, излизането на ЕОН от България, както и старта на приватизацията на държавните дялове в част от дружествата? ЕВН беше първата компания. Аз мисля, че и двете неща, които вие казахте, си имат изключително положителен характер. Оттеглянето на ЕОН не е свързано с бизнеса му в България, а с глобална стратегия за набиране на средства. Новият инвеститор, който купи, всъщност тя още не е приключила самата сделка, може би един от най-сериозните. Това е частна фирма с чешки произход на капиталите, която не е от първа година в България. Тя от 10 години притежава водоелектрически централи. Значи аз съм имал удоволствието да работя с тях и в България и извън България. Трябва да кажа, че организацията при тях е на много добро равнище, професионален екип, който мисля, че така доста добре ще успее да развие това дружество. По отношение на продажбата на миноритарните дялове също е една положителна тенденция, тъй като държавата, функцията и до момента беше, всъщност тя имаше единствена възможност да пречи на развитието на тези дружества, но не е да участва реално в управлението на самия процес. Затова по-добре да излезе от тази инвестиция и оттам нататък да наблюдава и чрез своите институции да контролира процеса. Какво очаквате тази година да се случи на пазара? Знаем, че предстои приватизация и на миноритарните дялове в другите две компании. Вие сами споменахте, че доста големи инвестиции залагат в програмите си компаниите за рехабилитация. Аз мисля, че ще бъдат успешни продажбите на миноритарните дялове, тъй като това са по закон печеливши дружества. Сега, доколкото познавам екипите на всичките електроразпределителни дружества, мисля, че ще успеят да реализират тази инвестиционна програма, която са предвидели за тази година. А тя обвързана ли е с покачване в цената на тока? Значи, естествено, една инвестиционна програма води до разходи в бъдещето чрез амортизации. Това нещо е заложено в Държавната комисия за регулиране, така че би трябвало вече да е отразено в цената на електрическата енергия за потребителите. Това, което може да
повиши цената на електрическата енергия, предимно свързано с тези проблеми, които се случиха с спирането на износа на тока, тъй като този ток, който изнасяме, всъщност е една печалба, която би трябвало да намали цената за вътрешния пазар. С колко може да скочи цената по тези причини? В момента не повече от 2%, мисля, че. Но това нещо е компенсируемо в случай, че системата заработи нормално. Ако продължи по-дълго това спиране на износа? Ами тогава вече сигурно покачването на цената ще бъде по-голямо. Доколко може да стигне до 5%. А от кога може да влезе в сила на такова поскъпване? Ами, Комисията за регулиране има такова все пак, тъй като цената тя не определя за кратък период, за един месец, за 2 месеца. Те гледат в по-дълъг период назад и напред. Мисля, че по-рано от лятото няма да има промяна в цената. Евентуално лятото може да има такова отражение. Да. Напоследък отново в пълна сила дебата, дискусията около повишението на цените. От една страна от БСК поискаха да се повишат цените на тока за бита. От Булгаргаз пък настояват за покачване близо 30% в цената на природния газ. Доколко може да стигне реално увеличението в средата на годината? Ами вижте, цената в България е най-ниска в Европа. Тя е почти 2 пъти. Така, но и стандартите ни са доста ниски. Ами тя е 2 пъти по-ефтина от цената в средната за Европа. Те стандартите, ясно, нали, са стандарти, но електрическата енергия струва нещо. За да имаме качествена електрическа енергия, в смисъл без загуби, с нормално честота и така нататък, нали, качество на електрическата енергия, ние трябва да платиме толкова, колкото тя струва. Не може да купуваме нещо прекалено ефтино. Тя не е подарък Тя трябва да бъде заплатена. Поради тази причина аз мисля, че покачването на електрическата енергия е един абсолютно нормален процес, който, за съжаление, в следващите години темповете му ще бъдат не такива, каквито на нас не се иска. Така има много обективни причини. Знаем за квотите, които влизат в сила.